Това животно е бозайник, но снася яйца, няма зъби и може да усеща с муцуната си слаби електрически сигнали. Това е ехидната. Един от малкото яйцеснасящи бозайници на Земята. Късоклюната ехидна живее в Австралия и Тасмания, а тялото й е покрито с остри бодли, които всъщност представляват вид силно изменени косми. Когато е застрашена, тя може да се свие и да остави нападателя срещу почти непробиваема стена от бодли. Ехидната няма зъби. С мощните си ногти разбива мравуняци и термитници, а след това събира насекомите с дълъг лепкав език. В издължената й муцуна има стотици електрорецептори, които могат да долавят много слаби електрически сигнали. Но най-необичайното идва при размножаването. Женската снася само едно яйце, което поставя в специална торбичка на корема си. След около 10 дни се издюпва малкото, наричано пъгъл. То остава при майката, докато започнат да му растат бодли. Моментът, в който носенето му в торбичката вече става доста неудобна идея.